стижара би се отворил той чет войски. Ами тия глупаци, дето му бяха дали обявата в един вестник, че е гей. Да. Му звъняха. И аз съм ви пуснал обява във вестника, на моя телефон ми звънят на GSM-а. Красо деца, какво гоблени. И валите не са... А Иво ще е гей. Ей, ти си. Той Ивайло е гей лорд. Я съм и Красо. Не бяха с вода бил. Пуснали обява, че съм обратен. Обажда да... Значи в това мача то впада с Владо, аз нямам нищо. Не си правят ме? Не бе, ти в вода. Да, бе, ясно. Ама да помниш на Бадолия, оня като дойде колкото Леле, Ивайло. Ама един Леле, Ивайло. Я се гледа как се отиде. Кажи, че свършва това мястото вече. И какво? Моля, Много говориш, а ти не ги говориш това. Кажи. Я тихо малко. Защо ме набутваш, Мика? Пукаха ме са гиона на места, 2 дена парсали. Ти му набутваш. То не е имало нищо лошо човека той преди. беше един софиянец, има бил... Тихо. Ме педофил, разбира се. Разни питиета и бичета иска Иво да спи при тях. Ами как ще го пусна да спиш при песмичета? Какво ще направят Дарко по душа? Нищо ново. Те бяха едни мои набори горе-долу. Чакай малко мълчи батя. Такива са момчета. Те двамата бяха мои набори. Респект. Защо прикажеш сега просто ти да им даш на тези малумници ляпа в устата? Идеално. Те бяха мои двама набори. Махни ме и слушай, те бяха набори мои. Как се оправдавате? И хорихме, играехме си в гората, плувахме там. Браво. Моето въображение... Махни бе, пак ти профити тези да ги говориш бе. Какъв е това? Какъв това педофил? Какви сте глупости да ги прикажеш, не мога да разбера. Не съм казвала педофил, бе. Кой го каза преди малко? Ти го казваш. Я присъдих най-хубавата вечер. Браво, каза. Браво. Ще дойде и ще